Здравейте, хора! Добре дошли в третия епизод на Emily Wants to Play. Продължаваме с играта и да видим дали в този епизод може да стигнем до 6 часа и да превъртим играта. Чакайте само. Така. 5 часа. Търсим Емили с всички чудовища в играта. Те даже не се появява. Само да ви покажа какво става като свет на лампите. Е, това става. Е, това става. О, чух и Честър как идва. И взех някакъв троф. Видях такъв ужасен джумпскер, как чу дуп, дуп, дуп като ходи. Направо. Аре сега, сериозно. Гамто е, че по някакъв път като чуе тази дуп, като трябва да я търсиме и по някакъв път се появява клона, Честър, Лейм или Кики. Така, Кики ми се появи. И не ги чуваме и може да получите инфаркт. Само да едно е Честър, защото ще стане скандално. Аре бе, Кики. Фак, ама... Е, тя пак се появи, бе. Е, тя пак се появи, бе. Е, край. Е, край. А, ето я, бе. Добре. Маре по-бързо, де. Че не знам колко секунди имам. Добре. Емили? Така, клона. Фак. Добре. Избяхме над Честъра. Емилия няма тука. Оле-ле, майко, това беше близко. Ай, тя пикае тук, Емили. Айде. Оф, врата бега от тук, бе. Тук, не. Добре. Ето я, Емили, даже я видях. Така. Чики ми е най-големия проблем. Защото трябва да я търсите, да намерите и да я гледате. Така, не видяха и тука, дали? Добре, няма я. Ето я тук в кухнята. Гладна е. Тя няма ръце, бе. Така. Let's all play find me. Клоуна. Между другото, та врата, ако ни бутне, ще мръднеме и този клон ще ни джъмскерне. Фак! Добре, ето те. Оле, та врата ме е стресно. Аре! Аре, че нямам време. Ма Честър е... Оле, майко. Как се премести? Кикера, махни се, де.
Кики, няма стане така работата са. Вие така ми идвате, аз не мога да я намеря са и тя ще ме убие. Кики, тук ми седи по 20 минути. Бра. Е, да бе, да. Е, няма, аз бягам, съжалявам. Нямам време. А, ето Емили. Бързо, бързо. Моля те. Хора, имам 8 секунди. Аре, кум. Така. Оле, майко. Забрах за Кики, обаче. Не знам дали ще ме джумскер. Е, тя дойде. Оу, оу, чакай, бе. Ти какво мислиш с гърба? Аз докато се обърна, ти мога ме вземеш. Айде. Довиждане. Си кажем ли чао, Кики? Или не? Е, да, бе, да. Е, стига, бе. Е, да, бе, да. Е, тя постоянно се появява. Това не е честно, хора. И Честър. И Честър дойде. Нямаме секунди. Кики не ще се маха. Стига да е. Дано да е тук в това хола. В спалнята да е. Аре, Кики! Еми няма я тук. Няма я тук. Банята, моля те. Не, не ми не си в банята. Къде си? Честариньо. Няма, нямам време, съжалявам, Кики. Край. Рип. Дум, дум. Рип. Еми та, Кики е виновна, хора. Кики е виновна. По 5 часа ми седи и се появява по 2 пъти. Ей, това е късмет. Ей, това е късмет. Тя се беше бъгнала, видяхте ли? Емилито. И не джъмскерна с няколко секунди. Еми, какво се прави? Продължаваме. Просто нямаме късмет. Аз си угасвам лампата, е така. Така. По някакъв път се притеснявам от моите стъпки. Аз го чух оттам, той отдобре. Оле, да той беше тук. В тази стая. Айде, махай се. Тук ли си? Не, нямате. Айде, пак тая. Ето я. Добре. Гледам те. Ей, Кики ми е най-гадна, хора. Кики ми е най-гадна. Лейте, аз седи по 10 минути тук. Аре, де. Добре. Ето я. Добре. Аз мога ще почитна. Читна. Ама... Так му ще да кажа... Е, нали избягах, бе? Е, нали избягах, бе? Е, бати тъпата ера. Е, ви видяхте как избягах в другата стая. И той ме джъмскерва. А, ще се не види.
Бати тъпото. Това е нечестно, хора. Не знам що стана. Бърна е нещо играта. Късмета не е с нас, както виждате в този епизод. В миналия епизод бях много бързо направих всичко. Айде ти веднага ми дойде на гости тук. Кики. И клона. Аре бе. Край. Умираме. Май. Кики. Люди на гости, ама аз не я виждам. Ето я. Появили се Честър обаче. Не, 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 не. Врата, плиз. А, не, аз имам 15 секунди. Чао. Добре. Тя не отваря врати. О, благодаря ти, Емили, че си тука. Фак, фак, майка ти. Оф, ми хора, ще продължиме следващия епизод, защото този епизод явно не ни върви. И довиждане.